Здравейте, прекрасни! Днес се включвам с една тема, много важна за повечето от нас, а, а именно темата за парите или безпаричието. По принцип, безпаричието можем да го свържем с наследени родови модели или ограничаващи вярвания, които носим в себе си. Какво ще рече родови модели? Когато, примерно, нашите отношения с майката и бащата отношенията ни не са балансирани и ние изпитваме някакви чувства към тях и те към нас, там има нещо, което трябва да се отработи. Защото майката, по принцип, отговаря за благоденствието, за изобилието, за майка, матера. Ето, парите са материя, а материята свързваме с майката. Бащата отговаря за силата, за позиционирането, за затвърждаването, за заявяването. Като този баланс, ако не съществува, винаги ние ще страдаме от това безпаричие. За ограничаващите вярвания, когато искаме ние да постигнем нещо, но не правим конкретно действие към нещото и не излизаме от зоната си на комфорт и от детските позиции, ама не искам, не мога, но просто го искаме, няма как да падне от небето нещото, което ние го искаме. Ние можем да искаме да изкарваме 10 000 евро на месец, но тук има вече, трябва да се зададем въпроса, имаме ли знанията, ресурса, времето и като си направим един стратегически план, дали можем да го осъществим, защото повечето хора имат мечти, които са неосъществими. Винаги, когато заявяваме мечтите или които са свързани, разбира се, с парите, трябва да са в рамките на нормалното и в рамките на постижимото. Ако е нещо, което човек реално не може с знания, и с абсолютно всичко, което притежава, да го постигне, това е нереално. Но когато имаме това ограничаващо вярване и не действаме, никога няма да постигнем реален ефект към каквото и да било. Винаги желание и действие. Но, разбира се, както преди 2 секунди казах, свързано е с детски позиции. Аз искам, ама не искам да излизам от зоната ми на комфорт. Аз искам, ама не знам как. Това са детски позиции. Няма, не мога, не искам, не знам как. Реално човек, когато иска нещо, той прави действието към това нещо. Така че, ако имате такива подобни казуси, проблеми или опитности, по-точно казано, с които искате да работи, можете винаги да се свържете с мен. Аз винаги бих ви отговорила и на въпроси. Задавайте ги, ако имате такива, в коментари. Или да се свържете с мен отдолу. Под всяко едно мое видео оставям телефон и уебсайта ми за контакт. Може на лично съобщение и тук да се свържете, както вие прецените. И запомнете, че желание без действие не съществува реализация.